Три белега, че Святия Дух не живее в теб. Преди да ти кажа трите белега, сподели това видео с твой близък човек, за да може и той да бъде благословен и той да погледне в своя живот. Първия белег са хора, които мразят корекция. Откриваме в Притчи 12.1. Който обича наставление, обича знание, а който мрази изобличение, е глупав. Бог ни казва, хората, които не обичат изобличение и насърчение, това са глупави хора, защото ако ти не можеш да приемеш, че си в грешка, когато Божието Слово те изобличава, няма как да пораснеш във вярата, защото Божието Слово постоянно ще ни изобличава, постоянно ще нанася корекции в нас и Святия Дух ще ни изобличава, когато постъпваме грешно в дадени ситуации. Но ако ти не обичаш корекции и ако ти не обичаш да се поправяш, то няма как Бог да работи в твоя живот. Второто нещо са хора, които нямат емпатия към останалите. Какво казва Библията? 1 Йоан 3.17. Ако някой има светски блага и види брата си в нужда, но затвори сърцето си за него, как пребъдва Божията любов в него? Ако видиш брата си в нужда и ти просто си кажеш, важното е, че аз съм добре и не гледаш да помогнеш, то ти какъв християнин си. Защото Бог казва, ако имаш две ризи, дай едната си на брат си. Защото трябва да помагаш, трябва да обичаш ближния както себе си. Защото, както всички знаем, ние сме създадени по Божието творение и да помогнеш на един от тези нуждаещите се е все едно да помогнеш на Бог, а да отхвърлиш един от тях е все едно да отхвърлиш Бог от своя живот. И третото нещо са хора, които държат непростителност в своя живот. Защото когато Исус беше прикован на този кръст, когато забиваха пироните в него и го бичуваха и го подиграваха, той просто погледна надолу и каза, Господи, прости им, защото те не знаят какво правят. А ти не можеш да простиш на ближния си, ти не искаш да поискаш прошката от ближния си или задържаш постоянно неприрязан, търсиш отмъщение, търсиш злоба и държиш горчив корен вътре в себе си. Това нещо е липса на Божието присъствие в твоя живот. Винаги трябва да си готов да простиш. Да, не винаги е лесно, но трябва, защото какво Бог изтърпя не може да бъде сравнено с нещата от нашия живот.